Здравейте, Елиазар Храш. Радвам се, че в това видео днес ще споделите част от неизвестните изречения на Христос. Да, значи първото краткото интервю е неизвестните изречения на Христос. Второто е за грехопадението. Дълбока работа. Там ще видим, че всъщност няма змия, действа Бог. Луцифер не може да има нито любов, нито гняв, нито да е действаш. Просто ще го разгледаме на дълбоко ниво. Неизвестните изречения на Христос. Виж отца ми в своето търсене, защото той търси себе си. Ако отец ми в тебе не търси себе си, ти никога няма да го откриеш. Отец ме е водил в себе си, аз нямам учение. Ако имах учение, щях да изгубя отца ми. Отец ми не съществува и поради това ние можем да съществуваме. Някога сме съществували, но само като погълнати в него. Днес всичко, което го има и което съществува, е поради отсъствието на отца ми. Само отец ми съществува, а ние можем да бъдем само в него. Когато живееш в отца, съществува само отца ми. Който е отделно от отца ми, той не умее да съществува, защото го няма единствения съществуващ. Ако си прозрял единствения съществуващ, ще му отстъпиш мястото си. Всичко, което се случва, е той. Как може да се случи нещо друго? Той е който се постига в нас. Ние не се достигаме. Узнаваме го, когато той ни даде себе си. Отец ми, той е толкова явен, че е скрит. И Кабала казва подобно нещо. Когато той ме докосна, от Исус станах Христос, т.е. преизпълнен. Ако си любов, ще съществуваш в отца ми. Ако не си любов, ще бъдеш в себе си. Това е грехопадението. Животът в себе си е всякога грехопадение. Даже и да живееш праведно. Не само, нали, грешно. Ако живееш в себе си праведно, без Бога ти си в греха, едно ще го разбереш късно. Мъдрост е да знаеш, че само Той съществува. Ако Отец ми те е погледнал само за миг, ти вече си нещо повече от себе си. Защото само Той е повече от себе си. Има само една троица. Отец ми, неговото съществуване и неговото отсъствие. Бисерът в мидата е негова сълза, негова капка, а не капка на водата. Смъртта е заспиване в него, а любовта е събуждане в него. Отец ми съществува отвъд нещата, но той е допуснал и ние да бъдем, за да го любим. Отец ми те чува в своята тишина, защото тя е от него родена. Неговата простота е по-мъдра от Вселената и от цялото човечество. Ако отец ми отсъства от тебе, ще имаш покоят. Ако си нищ, ще имаш покоят. Ако отец ми присъства в тебе, ще си блажен. Без отца ми всичко е в недостиг. Дори и мъдрото разбиране без отца ми носи смърт и разруха. Има такъв стих в Библията. Цялата човешка мъдрост е глупост пред него в такава посока. Любовта е сътворила душата, за да може душата да създава любов. Истинското знание е от друг свят. То слиза само като милост Божия. Тук се сещам, Тот казва, Бог е който решава кого да направи син Божий и кого не. На друго място казва, Бог образува учителите, мъдреците, божествата, старците, в себе си ги прави и ги изпраща в света, т.е. изпраща себе си. Това е неговия начин. И синовството, за което и вие сте споменавали в предходни интервюта, синовството единствено е този вътрешен възход, когато имаш правото да кажеш отца ми. Да, синовство означава
нашето изначално естество. Няма нищо чудно, нищо. Милиони са синове, не само суфи, даоси, просто се наричат с различни имена, но синове, мъдреци, отдадени, изчезнали, свръхизчезнали, това са се тези отдадени, които дали ще ги наричам учители или нещо, те са си. Така, людите имат възгледи. Отец ми има безпределност. Не търси себе си, преди да си търсил отца ми. Любящият не търси като разумният. Любящият търси с сърцето си. Ако отец ми влезе в бавното, то ще изпревари бързото. Който има любов, няма грешно действие, защото любовта е от отца ми. Ако отец ми не ме ръководи, и аз ще се отклоня от него. Преди да се родя, само отец ми е бил, а аз нищо не съм бил. Отец ми знае всички пътища на отклонението и на възхода, завръщането. Защото той е осъществителят на всичко. Отец ми пребъдваше в мене и затова аз работих в света. Кой може да каже, че без отец ми е жив? Отец ми твори без усилия, но той не е дарил усилията, за да е заедно с нас и за да го усещаме близко до себе си. Пътят в нас към него самият е негово дело. Той решава този път. Кой е събудил любовта в сърцето ти? Има само един събудител, има само един събуждащ. В отца ми имаш всичко, от което се нуждаеш. Тук само се сещам, че всяко същество на истинската любов, като цяло света не го обича, защото той вече, той не може да служи на държавата, не може да е роб, не може да е манипулиран. И оттам има едно задръстване, едно неразбиране, нали? Но тези, които са търсачите, те ще разберат, че това са съществата, нали? Който се е изгубил в отца ми, е заживял в себе си. По правилния начин, изначалния начин. Да бъдеш в отца ми, това е твоята безграничност. Ако не осъзнаваш отца ми, ще превръщаш нещата в бреме. Тихите часове, посветени на отца ми, сам той ги създава. И така ни обръща към себе си. Отец ми движи събитията в този свят, защото той ги превъзхожда. Ето, виж, тук няма никакви пророчества. Директна мъдрост, нали? Няма нужда от пророчества. Отец ми е над живота и смъртта. Всяко качество има цена, когато е в отца ми, а не когато е в самото себе си. Значи, можеш си щедър, въпросът е дали той е в тебе. Щедростта не е на място. Можеш си разумен, въпросът е той ли е в тебе. Можеш да пееш красива музика. Въпросът е той пей, душата ти пей или нещо друго. Който се е отдалечил от отца ми, ще преодолее света. Който се е отдал. Който се е отдал на отца ми, ще преодолее света. Твоите усилия към него са неговите усилия към тебе самия. Това е жеста, за да заживее той в тебе. Отец ми подготвя преданите да го преживеят. Търси отца ми, за да те намери той. Значи той като види твоите усилия, които са в родени, защото някои казват, има много прераждания будисти, някога ще станем Буда. Прави тези усилия и той може да не влезе веднага в тях, но изведнъж ще влезе и ще почне единството да... Да. И е важно да кажем, че усилията трябва да са без очакване. Усилията да са без очакване, а той вече знае как да ги направлява правилно към себе си. Нали? Защото ако очакваш, леко задължаваш. Когато търсим отеца, неговата незнайност се увеличава, но той ни става още по-близък. Отдалените на отца ми са докоснати от неговата неизреченост. Сърцето на предано отдадение узнава всичко за своя път. Преданите на отца ми търсят вътрешното истинолюбие, не показ. Царството Божие е нашия происход. Царството Божие е един древен и уреден свят,
защото тук само Отец е уредника. Път е само това, което те обожествява. Божията любов е нашия дом. Умението да влезеш в Отца ми е умение на Отца ми, умение на Бога. Неизреченото е истинно, а тишината му е вътрешната красота. Предано отдадените действат чрез Отца ми, а не чрез себе си. Щом Отец ми ти е призовал, той ще премахне светът от тебе. Някой път това става постепенно, но вече се е случило. Ако Отец ми изрече себе си, и мълчанието ще умре. То не може да го понесе. Мълчанието е живо същество, същества. Ако имате любов, то е повече от всичко. То е повече от помощ. Може да помогнеш на някой, но въпрос е имаш ли любов и тя остава ли, а не самата помощ. Любовта е по-дълбока. И тук пак, още веднъж, пък безкористията. Да, да. Ако Отец ми реши да ти направи безгрешен, ти ще бъдеш безгрешен, както е Мелхиседек, тот Заратустра. Реалността е опасна за света и затова света е нереален. Никой не може да изрече дълбините на Отца ми, защото до тази тишина не достига звук. И последното, в сърцето си живеем, а не в света. Много благодаря за тези споделени слова. Спомням си, че учителя в една своя лекция, изнесена точно между другото на 12 юни преди години, казва, че този свят е нереален, когато е извън духовния и божествения свят. Сам по себе си той е нереален. Да. Той може да изчезне във всек миг. Този град, тази държава, света, тогава каква е тази реалност, нали? Търсим реалността в духа. Помниш суфите, какво са казали по време на корабокрушение? Най-важното е, което можеш да вземеш със себе си. Ако имаш дух, имаш същността. Да. И в тази съща лекция учителя казва, хората днес искат да имат един уреден живот на земята, да. Материални блага и погледът им е насочен само навън, а всъщност погледът трябва да е насочен навътре. Да. Ако си уреден без Бога, ти вече дълбоко си неуреден. Нали? И то това е част от грехопадението. Да, да. За което ще говорим следващото. Всичко, което правиш без Бога, това е грех. Даже тот казва, едно пиене на глътка вода без Бога, вече е грех. Смятай за